защото големи ми брат по-добре виждаше от Ванга. Ванга зрячо няма, той е духовно, виждане няма, а брат ми виждаше и чуваше. Да, и то не тук чува, както аз. Аз тук никога не чувам, аз чувам тук. И сега ние работим с Сиво, нека тъй да го нарича, да го изговарям в фамилия. Работим вече в 63-та година до сега. Имаме безброй натрупани неща. Кои години, преди 20-30 години съм виждала неща, сега това. Кога аз съм видела, може би има 30 години, не и повече. Аз видях, че двете германи ще се съединят. Когато дойде и в 62 година, тогава беше срамно да казвам, че не виж, аз виждам. Мене ме беше много срамно. Да. Вече се събраха още около мене повече, тогава се престраших и ми го казах. А преди да идат на Луната, 3-4 години, аз бях на Луната. И която ми задаваше въпроса, има четерче, което ви написала, че аз съм била. И още това четерче да го пази, аз не трябваше нещо да ми даде. Да, всичко видях. И тя ми зададе въпроса, кой ще стъпи? Кой ще стъпи? Аз нямам нация. Всичките хора ми са еднакви. Аз няма ни Англия, ни Франция, няма. Само аз ги разглеждам по физиономия. Идва и Горбовски у нас, и Моравски, идва този, как се казва, академик. Курдюмов, академика в Академията на... Да, следвато е така. Всичко това от Испания съм идвали, снимаха от Унгария, от Киев. След 2000-та година, 25 до 30 година, ще се развива науката. Тя ще порази света. Още не е толкова даден. До 30 година, после от 300 на нататък, 31, 35, 37, вече ще се отива това духовния живот. Да, и ние ще имаме едно голямо благоденствие на Вселената. Доколкото виждаме към края на цикъла, аз мисля, че вече почти хората няма да са били като че врата, т.е. границите, като че ще се заличат. Христос никой трети пред човек не го е видял. Отражение Христос. Аз гледам тези отражение Христос. Светлина такава, бисерна, не е огън, не е като юбричка. Така бисерна, не мога да ви опиша каква е. Той е в цялото си величие. Туника, овал, тиберена, лилейки, медни коси, тъмно, медни коси, тъмно съвсем. Да, стои една много хубава поза, така смирена. Аз само помня, че и друго нищо не каза. Тя малко потрепти. Христос няма ореол. Няма това. Той е в цяла светлина. Целия светлина. Но не, например, самия той. А това е отражение Христос.